ви какви платнища всъщност имаме в нашия сайт. Искам да ви се похваля, че не са шушляк, а те са промазани, много хубави, водоустойчиви, а от вътрешната страна са с гума. Сега ще ви демонстрирам. Ето, гума. Отвътре е гумирано, отвън е по този начин. Всяка капка просто заминава надолу, а не остава в платнището и не ви капе. Представям ви няколко цвята. Имаме в бяло, имаме в синьо, имаме в червено, имаме и в зелено. Самото покривало е водоустойчиво, промазано, от вътрешната страна е гумирано. То е създадено само за шатри, които са тип хармоника. Други шатри не са съвместими, защото самото покривало е малко по-малко от вашата шатра, за да може, когато разпънете хармониката, да уплътни от четирите ъгъла на 100%. Тези шатри, които имаме ние, са 3 на 3, 3 на 4,5 и 3 на 6. Може да се възползвате както от шатри, така и от покривала резервни за вашата шатра. Точно с тези размери. Така се замислете отново. Дали нова шатра или просто ново покривало.